Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 1212 са новите случаи на коронавирус при направени 13228 теста. Това означава, че 9% от направените проби са положителни. В болница са настанени 3129 души, 266 от тях са в интензивни отделения, 459 са излекувани за последното денонощие, починали са 62-ма. Поставени са и 3540 дози от ваксините срещу коронавируса, показват още данните в единния информационен портал. Допълнителни мерки в Кюстендил заради нарастване на броя на новозаразените с COVID-19 ще бъдат въведени днес. Всички граждани задължително ще трябва да носят маски на открито, независимо дали има струпване на хора на едно място или не. Към днешна дата Кюстендил е на второ място след Благоевград по брой новозаразени. В COVID-отделението на болницата в града са хоспитализирани 75 души. На територията на цялата община от 10 до 21 феврари всички да задължително носенето на маски на открити обществени места и на закрити обществени места, както и въвеждането на филтъра, пропускателен режим на територията на поликлиниката в община Кюстендил, тъй като от страна на общопрактикуващите лекари беше предоставено мнението, че може би това е едно от гнездата за разпространение на заразата COVID-19. Близо 305 милиона лева са одобрили търговските банки по двете гаранционни програми в подкрепа на бизнеса и физическите лица, които управлява Българската банка за развитие. 1311 е броят на потвърдените за гарантиране бизнес кредити на обща стойност близо 164 милиона лева. Най-сериозен продължава да интересът от секторите търговия и туризъм, производство и транспорт. Сред подкрепените са също фирми в сферата на строителството, селското стопанство, услугите и рекламната дейност. Скок на хоспитализираните от COVID-19 във Франция заради растящия брой на заразените. Извънредното положение в страната е удължено до 1 юни. Смъртните случаи от коронавируса във Франция надхвърлят 80 000. В Германия източници от лагера на канцлера Меркел съобщиха, че тя ще поиска удължаване на мерките до края на месец февруари. Атина се готви за пълно затваряне. Строгата мярка беше обявена снощи, тя влиза в сила утре и ще продължи до края на месеца. Ограниченията ще се прилагат за цялата област Атика. Затварят всички училища и магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Евродепутатите ще разискват днес напредъка с вакцинациите в Европейския съюз с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Очаква се дискусията да засегне въпроси като доставките на ваксини и прозрачността на договорите с фармацевтичните компании. Европейският парламент призова и държавите да бъдат прозрачни за своите национални планове и за количествата поръчени ваксини. Очаква се те да обсъдят и новата система за одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз. И към някои ограничения по пътищата на страната от 9 часа и 30 минути до 15:30 движението за Варна в тунел Правишки Ханове на автомагистрала Хемус ще е в активната лента. Има ремонт на осветлението. И отново на автомагистрала Хемус от 9 часа и 30 минути до 17 ще се извършва ремонт в активната лента в платното за Варна при 34-я километър. Движението в участъка ще е в изпреварващата лента. Ремонт и на автомагистрала Тракия в участъка от 27-я до 29-я километър в посока за София. Трафикът ще е в изпреварващата. Има ремонт в активната лента. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Павлета, здравей отново. Разбрахме, че в петък идва захлаждането. А днес лято посред зима. Какви температури да очакваме? Да, след петък то не просто ще бъде захлаждане, ами направо застудяване и то чувствително в страната с превалявания от сняг, доста ниски, отрицателни минимални температури, така че разлика от повече от 15 градуса, както споменах при откриването на предаването, определено. А за температурите днес, вижте сега в прогнозата.